Продължаваме с още теми от Дания. Разглеждаме COVID-19 и мерките, които държавата ни предприема за бизнеса и смъкчаването, разбира се, удара върху икономиката ни. Включваме по скайп Мария Минчева от Българската стопанска камара. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се, да, доброто. Добро утро, много се радвам за което. Само да кажем, че към момента актуализацията на бюджета се разглежда на второ четене в пленарна зала. С вас ще си говорим за схемата 60 на 40. Държавата е готова, както стана ясно вчера, да поеме част от осигуровките по тази мярка, което трябва да бъде отразено и в текстовете днес. Припомняме, че мярката 60 на 40 събра много остри критики от страна на бизнеса и срещу нея се изправиха буквално всички работодателски организации, сред които и Българската стопанска камара. Според организациите тази мярка практически нямаше как да доведе до сериозна помощ и облекчаване на бизнеса в момент на криза, който и без това трудно би могъл и би успял да покрие тези 40% от заплатите на служителите. Сега обаче с това ново предложение, с това, което ще се гласува днес в пленарна зала, госпожо Минчева, мислите ли, че вариантът все пак ще бъде удачен за бизнеса? Ами вижте, това е някакъв напредък, може да се определи като някакъв напредък за тези, които изобщо ще могат да се възползват от тази мярка, защото това ще бъдат предимно средни и големи предприятия. И нашите възражения в тази посока, това бяха едни от възраженията, че мярката 60 на 40 няма да е достъпна за всички. Тези възражения се запазват. Изобщо не бяха коментирани условията, че говорим за покриване на възнаграждения на фирми, в които изобщо не се работи. И нашето предложение беше по същество сумата, която ще се изплати на работника, която той би получил през, ако беше регистриран на бюрото по труда, да бъде получавана без той да загуби работното си място. А самия работодател да бъде освободен от задължението да плаща 40 на 100 от това възнаграждение, което да допълва до 100%, като по този начин помощта за него ще се да се изразява в това намаляване на този разход. В този смисъл фирмите, които ще могат да ползват 60 на 40, за тях е някакво облегчение, че ще им бъде поето осигурителните, ще им бъдат поети осигурителните вноски, които дължат, но за всички останали мярката продължава да бъде неработеща. Тоест и в този вариант, според вас, въпреки че казвате, че има някакъв напредък, мярката ще бъде неработеща? Да, тъй като е ограничена по своя обхват до много малко на брой фирми, които могат да си я позволят. Бихте ли казали тогава каква е мярката, която ще работи и за малките, и за средните, и за големите компании? Това, което четирите представителни работодателски организации бяхме предложили, което вчера дори не беше обсъдено на правната комисия като аргументи и контраргументи, беше за да се запазят работните места на служителите, които не работят в момента, те да имат право директно да получават обезщетение от НОИ, не трудово възнаграждение, а обезщетение в размер 60 на 100 от осигурителния им доход. Но да запазят работните си места, а работодателите да не бъдат задължени да плащат остатъка от 40%. По този начин нашето виждане беше, че можеха ефективно да се запазят работни места, без да бъдат ощетявани интересите нито на фиска, нито на работодателите, нито на работниците, дори напротив. Но в сегашната ситуация ние очакваме микро и малки предприятия да покриват тези 40%. Освен това са длъжни да запазят заетостта на работниците за период, допълнителен период след получаване на компенсациите, което ще рече, ако вие получавате за 3 месеца като работодател компенсация, да бъдете длъжен за същите тези работници да запазите заетостта за още 3 месеца, т.е. да осигурите 100% допълнителни суми за възнаграждения. Освен това, за периода, в който получавате компенсации, нямате право да съкратите нито един работник или служител, независимо от това дали получавате компенсация за него или не получавате компенсация. Тоест, това, което казват, съкратете част от персонала и за останалата част може да ползвате компенсации, да задържите тези, които са ви ценни. Всъщност, така,
малко е спорно доколко ще сработи. А така, една анкета, която е проведена от вас още през изминалата седмица, показва, че от тази мярка 60 на 40 не могат да се възползват повече от 8% от работодателите. В кои сектори са тези работодатели, които все пак биха могли да се възползват и кои сектори остават некомпенсирани от преустановената си дейност? Трудно е да се говори като сектори. Анкетата не беше ограничена до определени сектори. Всъщност над около 50% отговарят на въпроса дали биха се възползвали от мярката с не, защото не могат да осигурят останалите 40%. 20% казват твърдо не, без дори да посочат какви са причините и казват, че мярката изобщо не ги устройва. Една част от тях казват, че не могат да гарантират заето за период двойно по-дълъг от периода, за който ще получават компенсации. Някои казват, че това е дори гавра с бизнеса. Едва 8% отговарят, че биха се възползвали. Като сектори най-вече говорим за от отговорилите, 50% са от сектор търговия и 43% са от сектор услуги. Тоест най-масовото недоволство е там. Отново, ако трябва да цитирам от вашето, резултатите от вашето поручване, тези, които няма да се възползват от схемата, планират други мерки по отношение на техни служители, на персонала, с който разполагат. Най-голям процент от тях казват, че планират частични съкращения. Говорим за един сериозен процент от 33% съкращаване на част от персонала. Други казват, че ще пуснат целият персонал в отпуск, в платен, в неплатен, ще намаляват се трудовите възнаграждения. Има и такива, които обаче все още не са решили как да действат. Имайте предвид, че много работодатели ще бъдат поставени до стената и ще бъдат поставени пред решението дали въобще ще могат да запазят бизнеса си или ще бъдат принудени да обявят фалит. Защото и съкращението на персонала не е нещо, което е безплатно за работодателя. Има си изисквания по кодекса на труда, съгласно които се изплаща обезщетение, ако се прекрати договора веднага, без предизвестие, т.е. имате едномесечно предизвестие, имате едно обезщетение за оставане без работа, това са едни поне две брутни заплати, като добавите и неизплатен отпуск. Нали? Не е толкова лесно за работодателя да пристъпи към съкращения. Тези, които имат малко по-голям персонал, когато трябва да съкратят голяма част от него, те трябва да минат през една дълга процедура за масовите уволнения, която също трае така между 30 и 45 дни. Тоест, много работодатели ще бъдат изправени в един омагьосан кръг, в който нито могат да платят възнаграждения, нито могат да съкратят служители, които да отидат на борсата. И всъщност наличните средства, които имат, ще бъдат употребени не за да насърчават заетостта и да я запазват, а за да освободят служителите и да им дадат възможност да получават някакви средства. И все пак има работодатели, които излизат с мотива, че тази мярка ще бъде подходяща, когато те заработят реално, тъй като ако в продължение на няколко месеца си представим, че няма как да плащат възнаграждения, има такива, които ще бъдат все пак и на нулата след няколко месеца. Тази мярка обаче би била подходяща, когато те реално започнат да работят и да се възстановяват. Още веднъж ще ви обърна внимание, тази мярка не е за работещи хора. Тази мярка е за хора, които не работят. И в кодекса на труда е записано, че в ситуация, в която вие не работите, работодателят ви дължи 100% от вашето възнаграждение. Разбирате ли? А вие, докато стигнете до там след отмяна на извънредното положение, нали, да стартирате на ново дейност, тогава се предполага, че всичките ви служители ще работят. Тоест, тук не се подпомагат работещите хора, тук се подпомагат хората, които не работят. И то чрез поставяне на изисквания към тяхните работодатели, които са силно ограничаващи. Как ще коментирате и предложенията към бизнеса да се теглят кредити? Ами къде са тези предложения? Кредити, да? Кои търговски банки ги предлагат? Бихте ли ми казали, вие може би сте по-осведомени? Какви са условията, какви са обезпеченията? Понеже ние до сега чуваме само анонси така, за мерки. Към момента това, с което разполагаме бизнеса, като информация, се предвиждат безлихвени кредити до 100 000 лева конкретно за дребния бизнес. Ами, нека да видим условията, нека да видим банките, които ги предлагат, защото за сега аз лично не съм запозната някоя банка да прилага тези мерки, да ги предлага на бизнеса.
за да могат да бъдат коментирани. Наистина е много жалко, че в така повечето западноевропейски държави мерките за заетостта и мерките за финансиране на бизнеса се обявиха едновременно. Тоест вие като един предприемач имате цялата палитра от възможности, дори да бъдат ограничени по своя размер, но знаете на какво бихте могли да разчитате. В момента бизнесът е в абсолютна среда на непредвидимост. И е много трудно да планира каквото и да било. А с тази мярка 60 на 40, просто те ще измучат и последните останали ликвидни средства на дребните предприемачи. Така че когато кризата приключи, те много, много трудно ще се възстановят, ако се възстановят една голяма част от тях. Бихте ли дали някакви насоки или съвети за бизнеса и за тези работодатели, които към момента се справят трудно и се опитват буквално да оцеляват, и как да се минимизира щетите от COVID-19? Много е трудно, защото всеки, това би било много субективно, всеки бизнес изпитва своите собствени затруднения и познава своето собствено финансово положение. Но общо взето като цяло трябва да се разчита на предприемчивостта на всеки един, за да се справи в тази ситуация, на така, може би, солидарност между отделните работодатели. Съответно, най-доброто, което може да направи този бизнес, който не може да се възползва от 60 на 40, какво ще бъде? Трудно е. Хората са в ситуация, в която нямат много, много полезни ходове. Разчитаме, че в близко време все пак ще се появят някакви мерки, за да може да се дават и така съвети, трудно казано, но да се обсъждат и конструктивни идеи. Така, план за действие на работодателските организации, включваме и Българската стопанска камара тук нататък. Работодателските организации, знаете, от самото начало на кризата апелират да се създаде икономически съвет, в който да се обсъждат проблемите на всички засегнати сектори и възможните решения. Предложихме изменения в кодекса на труда, предложихме изменения в разпоредбата на закона за извънредното положение, който касае схемата 60 на 40. До тук анонса на политиците, че те не се вслушват в апела на социалните партньори. Да. Въпреки всичко, ние ще се опитаме и ще правим това, което ни е по силите. Историята вече ще отсъди, чие поведение е било правилно. Като един последен въпрос, от тук нататък, каквито мерки да бъдат предприяти, ще бъде ли късно за тях? Не знам, затруднявам се да ви отговоря на този въпрос. Мерките беше важно да стартират веднага. Ние вече сме трета седмица в извънредно положение. Абсолютно неяснота кога ще стартират каквито и да било мерки. С изключение на тази, която е 60 на 40, има твърде ограничен обхват. Така че при всяко положение ефекта, който можем да очакваме, се намалява, за съжаление. Дано не са твърде закъснени. Надяваме се. Благодаря много за включването. Мария Минчева от Българска стопанска камара за COVID-19 и мерките, които държавата предприема в подкрепа и помощ на бизнеса.